По-рано през сезона, когато ЦСКА и Славия се срещнаха, армейците спечелиха драматично с автогол на Венци Бенгюзов дълбоко в добавеното време. Унази среща по стечение на обстоятелствата се оказа и последната за Златомир Загорчич начело на Славия. Стигна се австралиеца с подаване, което стигна до Ради Кирилов. Тук градата е пръв помощник на Густаво Босато. Буквално не мръдна бразилския страж на ЦСКА. Късмет обаче бе на страната на армейците. 10 минути след началото на срещата идва и първата по-сериозна опасност пред едната от двете врати. За сигурност това не бе най-лесното упражнение и изпълнение, което трябваше да изпълни Ради Кирилов, но пък с известна доза шанс можеше и да се разпише. Тиаго. След рикошет сега Алисо отстрани от вратата. Първия миг, пред който, в който и пред гамбиеца се открива възможност. Бъркам, Али Сол се разписа в последните 5 кръга на FBET Лига. Фантастична форма демонстрира нападателя на ЦСКА. Особено след пристигането на Бруно Акрапович. Със сигурност оставането на нападателя на българска армия е една отлична новина, както за наставника на червените, така и за феновете. Пътя към преследването на високите цели. Петър Макрило с още едно центриране от ъгъл удар и тук ЦСКА отново оцелява. Несигурен във въздуха Густаво Босато напусна своята гол линия в опит да атакува топката. Тя обаче избяга от него. Озова се на главата на Георги Вълчев. И пак града за Славия. Пак достатъчно солиден Братли Мазикуа. Алисол шанс за ЦСКА. Топката е във вратата. Кой друг, ако не Алисол? Гамбиеца започва 2021. Там, откъдето приключи миналата календарна година. Гол, който ще отиде на име. Устоев, за да се измъкне от него. След това достатъчно добро, максимално прецизно всъщност подаване от страна на Мазико. А за голмайстор като Али Сол в случая просто нямаше нужда от втора покана. Точно две докосвания по топката бяха необходими. Заснежения терен го затрудни в последствие да стигне отново до топката преди съперник. Сега Ради Кирилов възможност за Славия. Кирилов с удар. Дали топката напусна Ради Кирилов. Ситуацията продължава да е около наказателното поле на Густаво Босато и пак неточно. Славия създава положение, не е като да няма възможности пред белите в предни позиции. До тук обаче ефективността, за която вече стана въпрос, просто е на страната на ЦСКА. Малко повече от половин час игра на стадион Славия. Две гради за белите. Сега и този никак не лош удар на Димитър Рангелов. Концентрирането на Вион. Тук насочена към Юрген Матей. Сега Тиаго. Шут, който рикошира в Петър Патев. Сега продължава да има минимален аванс в резултата. Шанс за Славия. Възможно сега за Георги Вълчев. Много на време тук Густаво Босато излезе, за да изпревари полузащитника на Славия. Петър Макрилос бе автора на този шут, след което се стигна до неприятния рикошет, който можеше да вкара ЦСКА в много сериозни неприятности. Добри думи за Густаво Тарханов, също нито една рокада в състава на ЦСКА. Сега червените с отлична възможност. Али Сол с удар покрай вратата. Десетия ъгъл удар
от началото на матча можеше да доведе до промяна в резултата. Просто не осъществи контакта с топката, който търсеше Алисо. Сега пък възможност за Калян Кръстев. Ах, колко важна намеса на Петър Занев. Иван Торицов в игра за ЦСКА ще се появи, за да замени Адалберто Пеняранда. Патев. Чака още момент, в който да центрира. При това подаването бе точно за капитана на белите, Радослав Кирилов. Не точно обаче. Докато гледаме това изпълнение на Ради Кирилов, Патев. Може ли това да е момента за Славия Макрилос? Там много важна намеса на Петър Занев. След това удар на Петър Макрилос, който определено не бе от нивото, от което Славия имаше нужда в случая. Намеса на Густаво Босато, но бразилският страш на ЦСКА можеше да бъде доста по-затруднен. Ако бившия футболист на Сидни Олимпик, бе вложил повече сила и повече точност в това свое изпълнение. Колко прецизно докосване само от Дарко Тасевски. Не чак толкова важна подробност около завършка на този двубой. Сега шанс за ЦСКА. Сякаш последния момент видя топката Светослав Вуцов, но пък стори необходимото, за да предотврати опасността. Неприятен рикошет. Неприятен рикошет се получи